И така, хора, местим се в канала, той е Hypertati 123D и тези, които искат да продължават да ме подкрепят и ми харесват видеоклиповете, вече няма да има нормалните клипове на телефона, ще снимам вече на компа. И така, пускам ви клипа, който е томболата ми в Smash PvP. Запишете, би трябвало ще кажа, значи трябва да напишете запис, тиренце, името ви в Smash PvP. След това лайкнете клипа и да се абонирате. Може си и без това да се абонирате, просто не ви се желая томболката. Тук я показвам. Това беше малко по-информативен клип за местената ни. Този клип не го гледайте, моля ви. И така, довиждане и ще се видим утре.